искам да съм с теб. Този път за колко време? Не мога всяка седмица да те преживява. Трябва най-накрая да избереш. Той ще поудее. И какво ще направи? Не знам. Ще ни убие и двамата. Спокойно. Това е някакъв кошмар. Стига. Никой никога няма да убива. Ако Методи разбере, че съм напуснала Димитър, ще започне да ме търси. Никой нищо няма да ти направи. Не ме пуска.